Спиш и пак си изморено. Това не е нормално. Сутрин ставаш и нямаш сила. Още до обяд вече си изморено. След обяд ти се яде нещо сладко. Пиеш кафе и след час пак си без енергия. Вечер нямаш енергия за нищо и си мислиш, че това е от съня. Не, това е тяло, което не се възстановява. И много често причината е претоварен черен дроб. Затова ядеш и не ти става по-добре. Спиш и пак си изморена. Пробваш и нищо не се променя. Аз бях там. И нищо не се променяше, докато не започнах от черния дроб. Затова направих чернодробен рестарт. Записванията са отворени до 10 май. След това затварям групата и няма да отварям веднага. Ако това си ти, линка е под видеото.